Здравейте, приятели! Днес ще ви показвам моите жилета и нека да започваме. Ето го първото ми жиле. Ето. Супер твърде. Дори не плюка. Особено беше. Едва на два малко сте го чули. Ето го. Много е твърдо. Аз хищник го горе. На камерата се вижда едно зелено такова. Той и е тук е зелено, обаче не е чак толкова зелено. И ето го другото ми желе. То е това. Обърках ги. И ето го. Това не се разпъва чак толкова много. Няма цветано с него. Имам още 3 такива желета и ще ги покажа по различни цвета и да ни хъбят цялото видео да стане такова много дълго. Не искам, за това ще трябва да побързам, защото много ми спира камерата. И ето го другото желе, то е същото, няма да си играя с него. И ето това. Ето това. Много е яко. Вижте. Мириш на лимонова яко. Това е супер яко. Ето го другото, предпоследно ще е това. Не мога и със зъбите да го отворя, съжалявам. Това не мога да го отворя. Отворя го. Ето го. Това е драконов плод. Много е. Много гадно мирише. Ето. Това не прави нищо, като си. Така. И много се стича. Вижте го е така, като го направиш. Вижте как се стича. Падна. На килима. Това хищно ми харесва. Трябва да почвам звукото, защото не искам клипа да стане 10-15 минутки. И ето го другото ми желе. Почти съм накрая. Не искам да свършват желетата ми. Но трябва. Ето го другото ми желе. Това ми е любимото желе. Чакайте да завъртя малко. Цък. Отпечатъчеца. Това да ви кажа, откъде съм го купила. Почти всички книжарници ги има, обаче те не са точно същите. В някои книжарници въобще не се разпълват. Аз взех да една книжарница за лев и много як беше. Преди лев. А пък има други места, да са по 2-3 лева. Такива същи. И много яко кутийка има розова, много макив и това розовото. Много вижте. Ментос. И последното желе. Ето го. Ето вижте го. Оха. Това ме любимото желе. Това съм го правила аз. И първото бях правила аз. Юпи.
Вижте го. Ето така. И знаете какво? Искам да ви покажа малко повече за ето това желе. Защото вие не го видяхте много добре. И малко са ми сини ръцете, защото отида да го правих това желе. Ето това желе. Ето това е ментосът. Розовия е това. Но блока супер мега и яке. Искам да ви покажа още повече за тези желета. То всъщност мен ми го подаря една жена от една жаница за 1 лев. Аз го видях. Това стана лилаво, защото то преди малко беше розово. Супер много си. Ой, това ме любимото желе. Това също много ме харесва, обаче иска да ви покажа и още едно желе. Ето го мраза. Мразя го. И ето това. Ау. Оф. Това хищ не са разпълващи. Това за първ път го чувам да лого. Хора, искам да ви кажа, че след малко видеото ще свърши и да ви кажа, че първо място, любимото ми желе е ето това. Ето това ми е на първо място. Любимото ми желе. Любимото ми желе и най-голямото ми. Ето най-много блока и вижте, ще го отпечатат се остава. И изтича много, обаче да включвам с него и ето това е другото ми желе. Сега ще помня. Чухте ли? Още един път. Още един път. Готово. И това е най-любимото ми желе. Най-любимото ми желе е ето това. Вие го знаете кое е, защото преди малко ви показах и е тук. Сега. Ще сега. Любимото нещо, което правя. Е така правя. Печатат се.